Така, преди да започнем, и всъщност само още нещо да кажа важно, че целта, как да кажа, намерението на днешното кафене, нарекли сме го кафене, за да е малко по-различно от конференция или семинар, е да погледнем върху професията, особено през призмата на това какво ново, по какъв начин можем по различен начин да изпълняваме професията, така че дори и тя да е по-смислена за нас, но да е по-смислена за хората, които са наши клиенти, партньори, хора, които взимат решения, може би. Тоест, самия имидж на професията и виждането й от света, евентуално да бъде променено към такова, каквото ни се иска. Тоест, имаме две гледни точки. Преди да започнем и да дам думата на няколко човека, които са в основата на това, защото аз съм само водя тук, нали? Има един екип, който седи зад събитието, ни се искаше да видим, и тези от вас, които бяха миналата година, да видим кой е в залата. Защото знам, че, погледнах списъка, има хора от много различни институции, с различен опит, идват от различни градове и така нататък. Ще ви помоля, тъй като е сутрин, пили сме кафе, но хубаво е да се раздвижим, ще ви помоля, когато ви задам въпрос, ако отговора на въпроса за вас е да станете. Не е чак толкова сложно, но все пак малко да се раздвижим и кръвта да влезе, да се размърдаме, за да започнем с себе. Всъщност първият ми въпрос е да видим какви сектори има. И нека хората, които са от банковия сектор, да ги видим. Добре. Следващата група предлагам да е публичния сектор. Това са общини, министерства, държавни институции. Те миналия път така бяха една много солидна група, аз си спомням, която не можехме да спрем да говорим. Добре. Хората от частния бизнес, банките са частен бизнес, но по-скоро дали отвъд банките. Добре, и може би някаква последна група, която може да е такава обща академични среди, ако има студенти, спомням, свободни професии или хора, които не са аудитори. Нали? Даже нека тези, които не са аудитори, да изчакат да ги видим. Нали? Тоест, ако има някакви сектори, тип, ако имаме, може би, академичните среди или нещо, което съм пропуснал в другите групи, да си каже някой. Добре, май покрихме всичко. Има ли някой, който не е вътрешен аудитор? Нали? Това не е моя работа. Аз съм станал, но аз не съм. Добре, супер. Значи, реално тук имаме абсолютно мнозинство, че всички не отговаряме на това. Всички сме вътрешни аудитори. Нещо, което ми се искаше да видим е кой от нас в залата е пътувал отвъд София. Никой не е от София, е дошъл специално за това събитие от София. Има ли такива хора? Станете. Добре. Колегите от Пловдив, ви от Велико Търново, да. Миналата година май имаше малко повече хора. Това е малко да усетиме, нали, какво имаме в залата, кои сме, видяхме се лицата. Това може би ще ни помогне и за дискусиите. Нещо ценно при метода, който ще прилагаме, е и смесването. Много е важно да се смесим по някой път с хора, които може би не винаги работим. Нали? Може би има нещо общо между публичния сектор и банките, и пък между частния сектор и публичния сектор, естествено, че има, и да видим кои са общите теми.